Имаме кратък музикален антракт, което несъмнено означава, че сега е мига, в който да кажем на всички вас: здравейте, добър вечер, добре дошли. Много от лицата, които виждам тук срещу мен, всъщност са добре познати. Срещали сме се в изминалите две вечери, защото габровци и гостите на града ни знаят със сигурност, че сме в една много вълнуваща музикална седмица. Една инициатива на Народно читалище Будителите 2017. Инициатива, която обединява община Габрово, бизнеса, физически лица. Седмицата на джаза или Swing Dixie Week, както е по-коректно да бъде именувана, първоначално планирани 4 концертни вечери в енергичния ритъм на джаза и свинга. В това първо, така го именувахме, първо издание, което обаче ще продължи и утре. И като казах утре, това, на което се насладихме всичко, беше маршинга на специалните гости от Гърция в лицето на Стигма Swing Dixie Band, които тръгнаха от двора на Народно читалище Будителите. Минаха по улица Радецка, така както е било преди, няма да казвам колко години, за да стигнат тук при нас. На тяхната музика ще имате възможност да се насладите утре вечер, отново в двора на читалищата. Подробности, разбира се, ще предоставим малко по-късно. Събитието, на което всички ние тук сме свидетели, всъщност припомня едно отминало време. Посреща публика мястото на Габрово в родната и не само родната джаз традиция. Приноса на забележителния музикант и човек Манол Цоков, основал тук в Габрово първия следвоенен джаз клуб в страната преди 60 години и международния Диксиленд парад през 1983 година. Началото на тази нова традиция, която създаваме през тези дни, слага именно читалище Будителите 2017 с подкрепата на спонсори, които ще ми разрешите да спомена малко по-късно, на Фонд Култура към община Габрово. И всичко това се случва в духа на кандидатурата на Габрово за Европейска столица на културата през 2032 година. Много телеграфно ще анонсирам какво ще се случва тук от тази сцена. Посрещаме британския музикант, легенда на свинга Рей Джелато и неговия незаменим бенд The Giants. Малко по-късно. Тези музиканти връщат интереса всъщност към винтидж, джаз и свинг ерата, като вкарват ново, модерно звучене и така завладяват целия свят и всички нас тук, габровци. Ще чуете малко по-късно. Джаз певецът и тенор саксофонист, който ще ни гостува, освен всичко останало, е гастролирал със свои изпълнения в най-известните световни джаз фестивали. Пред кралица Елизабет II, на сватбата на Пол Маккартни, той ще завладее сърцата ни, когато стане още малко по-тъмно и по-романтично. Имаме и танцори, които видяхте. Това са невероятните изпълнители от Линди Хоп Русе, Ретро Чара се допълва от автомобилите от 60-те, които имате възможност да видите тук на площад Възраждане. Деца рисуваха джаз, музикантите зад мен забавляваха други едни деца, ето там, в градинката с мечето. Но да не бъдем многословни, защото голяма част от вас сте дошли тук да се забавлявате, да консумирате коктейли,
с настроението, което прилича на тази вечер и да слушате тези великолепни музиканти зад мен. Възможността да сбъднем тази музикална мечта всички заедно, всъщност дължим и на добрата воля и подкрепата на немалко хора, които сега ще споделя пред вас. Това са спонсорите, подпомогнали случването на тази джазова седмица в нашия град. Red BG, Интерпауър, Девин, Пътстрой Габрово АД, Блазър Груп Габрово ОД, Габрово Авто ЕОД, физически лица Елка Павлова, Стефан Моров, Веселин Кръстев, Еврохим Николай Косев, Николинка Хинкова, Импулс, Фонд култура при община Габрово, Христофор Илиев, Цветомир Цанков, Мая Богданова, Деян Моров, Валентин Петров, книжарници Хеликон, адвокат Каменов, 123 Прогрес или 123, както предпочитате, Вертикал, Красимир Диков, Регент, Електромеханика ЕОД, Мартин Стефанов, доктор Сиро Махова, Аванс Николай Умников, Лаборатории Рамос, Поликомп, Амирал, Вера Тихова, Ганчо Гичев, Хамбергер, Месарница Хриси, Бистро Картал, ресторант Глинени гърнета и още много, които всъщност носят любовта към изкуството, към културата, към музиката, към добротворчеството като цяло в сърцата си. И така, виждам, че сте нетърпеливи, вече ги чухме, макар и за кратко. Време е да им предоставим максимално сцената, след като те завоюваха много детски усмивки тази вечер. Сега ще покорят и вас, гарантирам ви. Това е Swing It Dixie Band, една норвежка джаз група, която е сформирана от, както виждате, 7 елегантно облечени музиканти с дълбока любов към 20-те години, които се утвърждават като една от най-изявените и атрактивни джаз формации в Норвегия и цяла Европа. От Австралия те пристигат тук, директно в Габрово. Създадена от бенд лидера Мартин Яръл и негови студенти от London College в Contemporary Music през 2015 година, тази група съчетава традиционен джаз и Диксиленд с поп-елементи и енергични сценични изпълнения, се казва в тяхната визитка. Swing It Dixie Band са известни и с своите тематични концертни изяви в стил Великият Гетсби. Няма да изреждам многото и престижни фестивали, в които са участвали. Важното и същественото е, че сега са тук при нас. И ако искате да ги аплодирате, за да са още по-широки усмивките на тези момчета, само след броени секунди за вас ще засвирят и ще запеят музикантите в лицето на Мартин Яръл, тромпет, вокали, пиано, Рунер Фисдал, тромбон, Хари Еванс, тромпет, Джона Хичинс, банджо, Хавърд Тънър, бас и Хокун Квам, барабани. Нека ги посрещнем, така както дори не са очаквали. Наслаждавайте се! Sold of sheep down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. I'm gonna lay down my soul of sheep down by the riverside, down by the riverside. Ain't gotta study one more, ain't gotta study one more, study one no more. Ain't gotta study one more, ain't gotta study one more, study one no more. Here's a freestyle on the throat.
soul to sheep. Down by the riverside, down by the riverside.